назад! Назад цокинаш! Човек! Не! Беги! Не, не, не! О, о, о! Не, виж го, виж го! Къде знаех си, че това ще направим! Знаех си, човек, знаех си, че го има! Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика 47 и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка, защото всъщност не 20 000 миналият път, май стигнахме до 19 000 и нещо, обаче не успяхме да ги минем. Така че, тъжничко, нека този път ги минем 20 000 и пожелавам късмет на абсолютно всички, които харесват ли път да им се падне герой и може да напишете в коментарите какво ви се е паднало. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И освен това, хора, вече имаме кодове в OZONBG, така че ако желаете, може да ги използвате HEX и HEXPC за отстъпки в техния сайт. Другата новина е, че днес ще бъда на лайв около 20:00, така че може да следите Facebook страница ми, линк към нея може да откриете долу в описанието. Готио, готов ли си? Напълно готов съм, човек. Айде да ги мачкаме. И другата новина е, че днес най-накрая ще си взема Brawl Pass-а и ще успея да отворя много, ама наистина най-после много кутийки. Няма кутии. Долу, долу. Когато почнем да се тънаникаме, знаеш, че е тежко. Да. Давай. Там видях в ляво още една. На тази карта какво е специалното или няма специално? Че е гадна. Ето долу. А, гадна е. Леле, той кога е взел 5, бе? Това е, аз тръгвам. Дебело, буре, мръсно. Ох. Майко правиш. Как този стреля на по-далеч от мен. О, ето какво е специалното. Дай ма сокчета. Чакай, бейтваме. Не трябваше да пиеш толкова бързо. Тай отдолу, тай отдолу. Аре, аз умирам. Ти го убивам, а другия го взе. О, това ако стрелни, знаеш как ще боля? Аааа! Оли ма, не го спи, мой 4500! Беги! Това не знам как ще го печелим. Изнасяме се. Не, изнасяме. Трябва да чакаме сок. Не, той не са... Откажи са. Не, бе, дяволе, защо ма биш така здрав? Тя ма избраха заради тебе, шадоле. Убих го! Убих го това с 8! Единя! Другия вътре. Добре, браво. О, иска са търкуня. Чакай, внимавай, не се доближавай. Не, аз не, ама никакъв шанс да се доближа. А! Сложих хими! Мите! А! Приятеля му! Той е жив! Гони! Браво, бе! Там има някой! Руса! А! Руса! Убивай! Разтъната е! Айде! Изявахме я! Майко мила, каква игра само! Ще я да кажа победа, ма се още не е победа. А, това няма нищо! Изнасяй! Ей, пропусна го! Сок! Изчакай! Готи, какво стана, бе? Той гръмна от бомбата! Той ще вземе сок! Защо е толкова дебел? Умира! Мале остана на 400! Налаво и директно напред! Само дано някой друг не тръгне насам. Нека дойде! Ще изнесем! Давай! Нагоре! Аз почвам да се уча да използвам само AutoM. Да не използвам AutoM! Друг сега да кажа. Харахме те, готио! Ще стоя назад. Чакай, те се убиват! Аз съм много крив! Чакай! Дай! Браво! Тай обаче той да ма би. Няма! Убиваме! Удри! Браво! Мъртъв отбор! Все още нямам ултимейт. Ясна, половината ми е. О, сокчето ще го взема така. Стой! Тук отгоре стават някакви заклинания. Този идва насам. Ой. Той е смел, ама. Ау! Очаквах, че го убим, аз не можах да стрелна втори път. Той по много атаки прави, човек. Да, аз мислех, че няма да е толкова здрав. Няма значение. Аз съм там сам да пусна ултимейт. Имаш ли в момента? Не, трябва да оцеля някой поне още два пъти. Добре. Ама ти пази сокчета. Пазя го. Има бул. Този пресен шейк. Има много лагнат бул. Той ще дойде да сам, виж го как идва. Не, трябваш да изчакаш. Ще умре. Готово. Уооо. А, той се стърна. Ето го къде. Уби го. Мини. Аз сложих мини и спрях другия. Чакай. Ето го, той влиза в мини. Той стъна. Аз умрях. Готово. Мините му. Уби го!
Обихове! Край! Не, той е жив! Човек, бяхме толкова близко! Туру-ту-туру! Виждам кутийка. Това кутийка ще да събим за ня, човек. Бъде, не си хаби атаките. Аз мога да... О, не, Джеси! Дай Джесито, Джесито! Но съм крив! Убиваме я! Приятелката! Въй, тя човек, как ти влезе? Давай, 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 давай! Удри, удри, удри! Браво! Изчакай сега, ако искаш. Запазвам ги! А, така. Оле-ле, гадно Джеси. Това е абонамента. Пенито му уби мен. Да, усетих. Тя супер много боли. Така, Сочче! Ти си! Аз ли съм? Аз съм крив. Еми, ще станеш точен. Горе, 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 горе. Не стигаш. Добре, оцели го. Убиваме я. Браво. Шоу даун. Аз не сега ще заредя лута. Стън. Айде. Давай, това замина. Мечката. Остави, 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 остави. Яш мечо. Яш мечо. Остави да го стънна. Не, айде, да можеш. Много е бавна. Защо толкова бърза тая роса, бе? Уй. Мале, мале, мале. Четири в средата. Натам. Натам. Директно към средата. Отгоре ли отдолу? Дай отгоре. Дай, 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 дай. Той над нас има. Бързо, бързо, бързо. Зарежи ги тия над нас. Ама не, еш напресот. Влизай! Влизай! Ама отгоре ще ме убият. Влизай! Бегай сам. Отгоре ме стрелят. Беги! Влизай в храста ти. Влизай в храста. В храста няма да доближавам вече. Поне знаем, че имам доста сега. О, целих някой. Има пам. Има и сок. Убили я. Ама отели. Не мога, крив съм. Тук сигурен си, че не е опримо в храстите. Оп, сок горе, сок горе, в центъра. Е, не успях на никой нищо да направя. Ще умра. Кога бе, как бе? Не умините поне. Имаше сок горе и те бяха двама. Просто бягай. Ей тия, имам мини, така че всичко. Не знам къде са. Надявам се. А, не си ги сложил още. Ей, тук ще ги хвърля горе. Стой, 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 не, не, не хвърля още. Абе. Гледай са, тази се активира. Изпепели ни храстчето, готио. Абе, все още пет отбора сме живи. Йота-та-та. А, мене ме снайпа. Трябва да изкараме късмет, Дима Сокч. Отгоре идва едно буренце. Къде? Ето го. Та го изпари. И тая го смачка, бегай. Бягай оттам. Не! Бягай оттам! Не! Не! Зови! Зови! Мога ли да взема? Пала ръпа! Не, мини! Не, мини! Не! Не, мини! Не! Не, помощ! Има мини! Не, мини! Още мини! Мале! Сърцето! А там има пауър ръп! Скри се! Човек, дай, не можеш да ударим за тъгала! Стой! Виж го, ау! Тя е вляво някакъв кафон, брат! Стой! Стой! Арми не мога да оцелем? СОК! Бомби! Мините са там! Мините! Е, опримо, не! Убихме го! Майко! Аз бягам през цялото време за сока да взема. Мане, 780... Как се викаха тези? Толкена? Толкени. Така. Да, 940. Ти си добре. Плюс два евента новиваме. Още 20. И хора, време е за анбоксинг. Така, започваме с тези долните. Като имаме мегабокс, от който ще ни се падне... Герой! Човек, аз така ще да кажа, ако този път не ти се падне герой. Мале, започваме с Би, не мога да повярвам. Първа кутийка, директно герой. Имаме още обаче. Така, да видим, тези точки отиват за... да макснем линита... или пък не. Добре, ще е макснем. Хуба, аз знаеш как си максвам героите? Виждам на кои стар пауърите са най-яки според мене. Ако ми се падне стар пауър, колко по-опна ще стане герой, разбираш? Да, да. Линита, например, опа, това за гаджет за Джеси! Nice. Скрапи с атак спид из дабълт за 5 секунди. Добре. Това е много яко.
Това е бъв за търта. Да. Бие по-бързо за 5 секунди. Цели 5 секунди точки за би. Това е супер много. 200 стотинки, биг бокс. И сега е време да си купим паса. Ето така, без да даваме пари. И започваме от самото начало. Първо, взимаме този скин за Брок. След което мегабокс, от който ще имаме нищо специално. 100 стотинки. Ако не направим 20 000 лайка тоя клип, не знам просто. Такъв толкова сме първата кутия, само такъв пуф. Нали? Биг бокс. Да. Нищо, 50 точки отиват за... Айде за Джеси сега ще максваме. Така. Голяма кутия. Опа, 200 токен дабора. Сладко, сладко. Мегабокс. Така. Ще имаме ли нещо специално накрая? Не. За жалост нямаме от този мегабокс. 100 стотинки. Биг бокс. Едва ли от голяма кутия ще ми се пада нещо. 100 точки отиват за Джеси. Ти ще намаксим героите скоро така като се тръгнал. Да, да, да. Аз това искам. Сърч! Втори герой! Удри! Нямаше как да не ми се падне. Пин! За Сърч. Биг бокс. Нали колко неочаквано. Вау! Пин! Мега бокс! Стискаме палци, стискаме палци, ви ударете тежко лайк бутона, ще ни се падне ли нещо? Ооо, имаме нещо специално и то е 200 токен дабора. Пуга му се не види. Между другото, я чакай малко да си макс на нита, за да има шанс да ми се падне стар пауър. Да. Това го забравих, може да ми се падне до сега. Нищо да е, голяма работа. Пинче... 100 точки, тия 100 точки отиват за Джеси и нея скоро ще я направим на макс. 200 стотинки, пинче и няколко бигбокса имаме, бигбокса маяме до края. Точки, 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 накрая ме 200 точки. Така, пин, 200 точки за кой да отидат, със сигурност няма да бъдат за нита, тъй като ни остават само 100. Кой герой искам да макснем? Дай на майка ме, Кеви, тъй че него. Даме 200 за него. По принцип. Това е най-най-на сметка. Не знам, се ми е тая. Аз искам първо да ги макса, защото нямам стар пауъри. Така, последен мегабокс. Стискаме палци за нещо хубаво. Няма. Празно. Много, много празно. И това е, хора. Еми, доста напомпан анбоксинг направихме. Поне аз така мисля. Вече имаме два макснати героя. Имаме и два нови героя, вече имаме 29 от 38. Еми така, за следващият път ще пробваме би. А ако на вас клипът ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, както и за канала на Готика. Линк към неговия канал да, може да откриете долу в описанието или да цъкнете на името му в заглавието. Благодаря ви, че бяхте с нас и бай-бай!